И коста хора съм Шоухекс и днес ще реагирам на български Тъглайв. Това е втори опит. Килимът от Мемори Пиано поема всички извивки на тялото и аз се чувствам много добре да тренирам върху него. На него можеш да правиш всичко. Можеш да се отпуснеш след работа, да си провериш почтата. Или какво? О, добре, това беше добро. Добре, чао, мамо. Сега да това. Кошмарен сън от времето, когато Владо Кузов все още се подвизаваше като ранобудник. Не са добре направени. Добре, това ме иска. Реката си е. Пу да тя бъде. О, аз казах ли бе? О, май гад. О, май гад, това последното. Какъв е то с жената и с мъжа, по който си пие кафето зад нея? О, това май се сещам. Каква е, с това май съм го гледал. Май не беше с кафе, ми беше с кисело мляко. Какво? Ай, кажи ми, че пак стане като преди. Хора, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви харесал. Абонирайте се за мен. Ще се видим следващия път и чао!